Медиците са се заразили от пациент от квартал Надежда в Сливен. Той е постъпил в болницата без температура и сериозни оплаквания. Изследване 12 човека, от които положителни са 7. Останалите, които са колегите, тези, които са състезателни проби, те са оставени за в къщи. Те са под карантина, ще бъдат 2 седмици. Болните са изписани и в момента се прежда дезинфекция на цялото отделение. И смислям, че тук, ако колегите се възстановят, ние след 2 седмици ще го отворим на ново отделение. Лекар от филиала на военна болница в Сливен е другият заразен по същата контактна линия. Със съмнение за COVID-19 е и служител на детска градина. Взета е проба на тази служителка. Тя все още не е излязла. Предпочетахме да уведомим родителите днес да не водят децата, докато излезе пробата на тази служителка. Днес ще бъде извършена дезинфекция на детската градина. Става дума за детската градина Детство в квартал Младост. Предварителен PCR тест за прием в болница е мярка, която ще сведе риска за разпространение на заразата сред медици, допълни още кметът на Сливен.